Аз си мислех, че ние сме инфантилни, ама те всичките политици малко... Добре, тази подкрепа на Станишев, дойде ли ви на време? В смисъл, беше ли полезна за вас? Почувствахте ли подкрепа? Той все пак е лидер на европейските социалисти, не говори само като български бивш пример или лидер. Бихте ли го поканили в един клип заедно с него? Запишем с него даже. Да ни даде там по 1 милион. Да, 1-2. Ама не, той излезе сега, не се едно сме му дали вчера. Да. Но нали знаете, че това са много богати хора. БСП има много богати хора, които могат да ви платят минимум по 1 милион за кампанията. От сега да им дадем заявка за следващите избори. Обажете. Дори Бойко там казал, че не знае. Аз доколкото се сещам, Бойко на времето идваше на дискотеките ми да реже ленте. Смисъл, сега чакай малко. Сега. Приятели сме, няма смисъл да изравняваме. Не сме казали нищо така, което да е такова. Всичко е в кръга на майтапа и нека забавлява.